Дакилите в Лондон седнаха на по кафе в центъра на града, недалеч от катедралата Сейнт Пол. Събитието беше организирано от местно заведение с името Дакил Кафене. Стотици представители на породата се събраха в неделя заедно със своите стопани. Кучетата обожават тези събирания, защото са сред собствената си порода. Много се забавляват, не са на каишка, играят си и получават внимание. Това не е първото подобно събитие за дакилите във Великобритания. Имаме фенове, които идват всеки път, дори да сме в Манчестър или Ливърпул. Кучетата получиха по едно безплатно капучино и малко пуканки, специално направени за четириногите любимци. Събирането беше прието изключително позитивно и от стопаните, които успяха да обменят опит за отглеждането на своите дакили. Организаторите на срещата бяха поканили и хора без собствени кучета, но които обмислят да си вземат дакил. По този начин те могат да усетят какво усещането да имаш домашен любимец от тази порода.